Зоопарк. Кокошанка и Груханка днес поканиха Писанка в зоопарка да отидат и животните да видят. Най-напред при слона спряха, Федербал си поиграха. Зебрата сърдито гледа, всеки спира при съседа. Запознаха се с Мунка, най-игривата маймунка. Мунка книжки им чете, а картинки гледат те. На Мечето за обяд подариха шоколад. Мечо, както му е ред, ги почерпи с вкусен мед. С бяло цвете на челото Меца кичи се, защото Лъвчо й го подари още в ранните зори. Кенгурото и овнето взеха палките и ето бият барабана здраво. Всички викат «Браво! Браво!» А жирафът приближава. Той подаръци им дава. Топка, кукла, малко пате и ги кани. Пак елате! Вече тръгват си Груханка, Кокошанка и Писанка. Чао! Ще се видим пак! Мяу! Грух, грух! Коткодяк!